Здравейте, добре дошли в моят YouTube канал. Аз съм Димитър Стоянов и приветствам в моят YouTube канал. В него ще говоря за най-фундаменталните и важни неща, така че да може, ако вие ги разбирате и ги прилагате, да имате възможно най-стойностният, твърд и непокотим живот, така че да имате максимално удовлетворение и щастие. Знам, че това звучи като голямо обещание, но ви насърчавам да дадете шанс на това, което ще споделям в този канал. Това е моята цел на този канал. В този канал ще говоря за трите основни теми в този свят, в което може да поставим всяко едно нещо, всяка една информация. Първата тема, за която ще говоря, е за естествения или физическия свят. Това касае всичко, което е видимо в този свят и разбираемо за нашето биологично тяло. Това касае храната ни, водата ни, животните, планетите, звездите. Ще говоря за наука, за храна, за това как да се грижим за тялото ни и за природата и така нататък, която не е тема, която трябва да се пренебрегва, но не е основната тема, за която ще говоря, няма да се фокусирам на нея. Ще говоря основно за втората и третата тема. Втората тема, за която ще говоря, е за човека като личност, не като биологично тяло само, но това, че той е дух, душа и тяло. Ще говоря каква е разликата между духа и душата, какво е духа, какво е душата, как да се грижим за духа и за душата ни, как да имаме добри взаимоотношения в семейен план, в професионален план, в приятелски план. Третата тема, за която ще говоря, също изключително много, е за свръхестественото, за това има ли Бог, има ли дявол, има ли добро свръхестествено, има ли зло, как мога общувам с Бога, как да разбирам как действа дявола, как да се пазва от дявола, как дявола изкушава хората, кой е той, какво прави. Ще говоря за религиите, различните религии. Ще говоря за това има ли живот след смъртта, има ли добро място след смъртта, като умре човек, което е вечно, има ли зло, как да живея така, че след като умра да отида на доброто място, не на злото. Всичко, което касае живота след смъртта. И третото нещо, за което ще говоря към тази тема, към третата тема е дали е човека, че има призвание, че има съдба, има мисия и как той да разбере това нещо по един практичен начин, както и може и по свръхестествен начин да получи откровение и насока от Бога и знак какво е неговото призвание и смисъл в този свят. Така че човек като знае какъв е смисъл му и стреми да го следва, да има максимално удовлетворение. Всички тези теми, както виждате, са изключително важни, затова ви насърчавам да дадете шанс на моят канал, да ги чуете и да видите, че ще ви бъдат изключително полезни. Всичко това, което ще говоря е базирано на моят личен опит, на опита на хора, които са практикували тези неща, които съм говорил и виждам, че имат добри резултати и са доволни, както и на общества и народи, които векове наред са прилагали тези неща и са имали много резултати. Вярвам и знам, че този канал ще ви бъде изключително полезен, така че ви насърчавам да го слушате и да видите сами за себе си.